Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате, днес играем Happy Wheels! И започваме с едно глас ниво, да го видим, дали ще успеем да го минем. Good job! Браво, ма френд! Браво, браво! Чайте да внимавам, че... Предния път играх май нещо подобно и си изпатих, защото си щупих главата от стъклото. Този път се надявам обаче да оцелея. О, това е втори левел! Виждаш ли се стъкло? Аз не ги видях в началото, ги пишеше. Така. Трябва да внимавам, искам да си опазя и синчето живо-здраво до края. Да. До края го опазих, горе-долу. Ама... Тън-тън-тън-тън! Мале! С това, ако си вляза с глава... Лъля, ще се намуша! Трябва да карам бавничко. Като сляда. Какво? Как ми се щупи ръката от нищото? Вау, Illuminati към формата, така. Четвърти лео. Ръката напред, главата нагоре. Ами ако стъклото не се щупи, става фейл. Добре. Пети левел. Bottle break. Това ще бъде изи. Предполагам. 13 ботълчета. 17. О, не успях да го щупа от първи път, добре. Трудна работа съм. Фак. 20, а няма ли са 30? А, добре, спряха. Все пак въртящи бутилки. Леле, мале. Те са лесни, само вдигам задната и мелям. Опа, щупих с главата си едно. Хубаво, че не ми откъсна. И не мога. Спира ми се засилката. То това спирам. Така. Даре. Оп. Смелях ги. И... Bottle Fall, това може би беше последното ниво. Доколкото видях, бяха или 7 или 8. Това ще бъде лесно, няма какво да ми стане тука. То само падам и мелам. Ето го и финишът! Finish time, bitches! Време е за Power Jump Neon! JB! Ма аз няма да бъда JB, аз ще бъда Noob! Не, стил бе, стига бе, брат. Окей! Ооо, аз съм про. Леле, ма има Ютония с посредата, фак. И тия колко ги мразя. Аз съм good, супа good. Great. Искам да бъда awesome, не искам да бъда само great. А, не, поснима. Поснима! О, фак. Това сега докато го целя... Беше бързо. Awesome! Аре, бе! Чайца. Просто трябва да прецените... Ай, това... Ой, фак, не успях. Опа. Айде. I'm amazed. Еми, брат. Ще се наложи да бъдеш amazed. I'm goddamn pro. Pogmaster. Искам напред! О! Задницата ми излезе! Пар 2! Какво пар 2, бе? Брат, искам си финиша! Искам си финиша! Йей! Време е за Bottle Run! Сине! Къде я изчезна? Леле, мале! Неони, а харпуни! Thanks for playing! Power Fight! Ще се бием с Baby Noob, Dia Ninja, Awesome и там някакви си. Да видим. Бебенце, няма как да ме убиеш, ти си безобидно. Фраз, аз даже направо те прескочих. И жената прескочих малко. Ай! Стой далеч от мен. Така. Така. Леле, мале. Деденцето си е нинджа. Защо трябваше най-дъртия да ме убива? Време е за Rope Swing, фак. Тука малко ще се види във взор, докато оцеля тази дупчица. Мале, за мъричко. Добре, от третия опит. Три за щастие. Добре, жив съм, бе. Жив съм. Ей, фак. Време е за финалният рунд.
Power Jump 3D. Така. Опа! Нанга. Така. Думпс. Леле мале. С един крак възможно ли е? Кликам де. Какво стане? Моля мина. Какво стане ако това... падна добре. Абе, с един крак нещо май не скачвам толкова силно колкото с два. Спри бе брат. Леле и мъжете имат цикъл, да. Вижда се. Ай! Добре, успях с главата да си избутам. И стъкло. Така не мога... добре, така. Няма да рискувам, защото виждате какво става. О, минавам го! Ей! Не! Добре, минах го. Изкарах се къла. Пичове, както казах, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесало и да искате още Happy Wheels, ако е така мога да хареса този клип, доставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието, а не да питате постоянно къде, как ти е Facebook страницата, как ти е Instagram или някоя друга глупост. Така че, ако искате да разберете, просто посетете линковете в описанието. Боричак с мен, ще се видим в следващия клип. Бай-бай!